И така, здравейте! Аз съм Емин Геймър и в този клип искам да обясня, че създавам чанел. Аз съм снимал с доста хора, имал съм 2 канала, не мои, но реших да направя свой канал. Да пиша с Емин Crew в Minecraft и в други игри, но съм Емин Геймър. Така ми се казва чанела. Да, и искам да обясня, че това ще е чанел трейлър, за да обясня какво ще снимам, какво ще правя общо взето. Да. И докато обяснявам, ще си подскачам докато е. Така. И може би ще игра... И да. Значи ще снимам на Minecraft, Don't Starve, на много игри. CSGO, тези игри. Ще играя инди игри. Вие в ето този клип, channel трейлър, така може би ще го кръста. Под него пишете игри, всякакви такива глупости. И да, искам също и да кажа, че ще се опитвам да правя често клипове. И да, се надявам и ще съм щастлив, ако получа няколко си абоната. Най-вече ще снимам с Вики Крю. Нейният акаунт ще бъде в описанието. Да. Тя снима клипове, може да знаете, не знам. Но има много стари клипове, където още и лаги. Но не вече не и лаги. И мисля, че и тя ще снима нови клипове. Знам ли? Да, тук сега игра в премиум сервер. Да, аз съм с премиум. Скупен Майнкрафт. И да, общо взето е това. Игра на български. Ако вие пожелаете, мога да играя. Да. И това ще е от мен. Не забравяйте да се абонирате, да дадете лайк. И абсолютно това ще е. Чао. Бай.